Хора, аз съм Скрач и ще направя една поредица странните изобретения на ето този човек там, наречен Мистер Смок, айде, излизай от това. Сега той прави някакво, която не мога да изляза от него. Абе, Излез, бе! не мога. Чакай. С В, натисни В, излез. Той прави някаква странна капсула, която не знам какво. Ти пак са го много колайднал, браво на тебе. Направил си го без гравитация, чудесно. Не знам как. Що ми го бъгна? По-добре го махна. Чакай, аз ще го направя пак с гравитация. Вече си имам гравитация. Ще го махна. Ай, сега напред. Така, да покажем пинг-понга. Давай, едно напред. Добре се. Давай, гледай сега. Много е готино. Много е яко, много ма радва, много ма кейф. Ще има и апгрейд по него. Дай нещо друго от твоите извъртения, което... Правя апгрейдед. Нещо друго, което не сме виждали. Добре. Не дей хошо. Не дей, остане да го удраш. Сега ще намеря нещо готино. Друго. Дай го, мачи. Добре. Сега ли са? Да. Добре, забей това. Воу. Там има седалка, като са вътре в седалката. Ще повозя. Къде е тя? Там. С В. Воу. Чувствам се като иллюминат. Воу. Сега слез да ти покажа всъщност как работи. Да го видиш отстрани. Е така. Добре, това вече... И добри хора, аз бях Скрач и това беше първи епизод от уникалните изобретения на Мистер Смок, което той не знам как, но ги прави. И до скоро. Чао и от него.